Защо сме се събрали ние тук тази вечер? Тази вечер тук ние сме се събрали... Защо? Значи събрали сме се тази вечер за нещо, което само аз, Сиси и Гошко знаем. Нали така, хубави млади хора? Ама няма се притеснявате, Сиси и Гошко. Гроб съм. Абе, какви ги говори той, бе, Геннадий? Какви са тия... Не знам, обаче сигурно нещо много вълнуващо. Сиси се разплака, а Жоро се припоти, ама здраво се изпоти. Значи аз на вас какъв съм ви? Кум ли съм ви? Кум съм... Друг път съм ви кум. Кум съм, верно е, аз съм най-близкият човек на това семейство, затова така искам да ви представя тук родителите на младоженика. Къде са му родителите? Ало, младоженика, къде са родителите? Знам, бе, що сте викали, ето ги хубави млади хора. Жена, я ми запали тук една цигара. Ама ти не пушиш! Бе, аз си не пия безпокойно, немаш колко е, една глътка съм си турил накрая. Толкова словото, благодаря. Нема толкова словото да ми благодариш, аз още не съм свършил. Ама сега е време за първия танц. Точно така, за първия танц на младоженека с... този. Как съм аз, бе? Кума. На кума с младоженката. Айде. Свате! На здраве, Свате! Свате! На здраве. Бошко! На здраве, моето момче! На здраве, тате! Аз моля. Какво правиш, бе? Извинявай, без да искам, така ми се отплесна ръката. Не, тук пред всички. В кръшно място нямате ли? Имаме спокойно, водата нататък. Аз да кажа на госпожата на здраве и на свата. Здраве, може! Той може. Свата на здраве. Много ми е приятно. Много така се сродихме. Госпожа на здраве и на... Може ли да ви поканим един танец? Може ли така сега? Само, да? Заповядайте. Само да направим Свате! на здраве! Свата! За майто години за казармата! Страшно е, байка. Нема така. Ти видели сватата каква баница има? Баницата е страшна на сватата. Ево, Нема ти по-хубава баница, виждал ли си? Нема си сирене Нема вътре. страшна баница има. Геннадий, Кажи ми, абе ти къде си служил? какво хубаво съм слушал. Па и аз. Големи истории.